Господин Станчев, имаш да кажеш за мача? Значи, първо ми снимайте коленете. Това не е от мача. Да, не е от мача. Това е от нощи. Паднах по стълбите. Второ, значи поради липсата на крило играх трътка този матч, което повече няма да го направя никога, дори пред смъртна заплаха, защото с тези... мисля първо да отида да дам сперма в банката за сперма, защото след наместа на Венцислав Ганчев няколко хора останаха да се обаждат на братовчеите си, да им правят деца, да приличат на тях, поне малко. Нещо да има да кажеш за Кестена и липсата му? Значи да, усети съм много голяма липса. Имаш къде по-малко коса на терена. Обаче... Значи аз предлагам... Може малко по-бързо, господин Станчев. Да повече с платформи, с които сте обут, господин менеджер на Spice Girls. По-добре да ви завием по туфли с тиксо. Благодаря ви, господин Станчев.